Стигнахме в Петрич и се отправяме към финала, откъдето трябва да ни вземе транспорт за Самуилово. Късмет, да. Бира точно там в селото да късмет. Сега фрейсът понешия. Правим непредвидена загрявка, защото не мога да намерим къде тръгва автобуса за селото. Та в момента се връщаме 1 км нагоре в Петрич. Айде! Здрасти. Здрасти, Борка, аз съм Пламен. Аз съм Боби, приятел. Само те да само песи. Георги съм, И от страдата. Да. А тук къде се пада финала? Финала е на площад Македония, той е малко по-нагоре. Всъщност не знам дали е нагоре, но не е тук, не се финишира тук. Намерихме автобуса и отиваме към Самуилово. Взел пакета, не? Моля? Ти си взел пакета. Не съм. Опа. Не съм. Аз вчера... Охо, здрасти! Здрасти, как сме дай? Здрасти! А? Пак снимаш? Да, аз съм днеска за снимките само. Хубава клетка ще го. Да. Мале май, отиваме на зелено училище. Здрасти! Тук гледам вчера някакви истории, качваш, такива с един двояк смисъл. Да. Какво става? Нещо всичко наред ли? Загледаме. Радвам се, че сме се събрали толкова много хора. Браво на всички, вече стигнали до пускане. Сега сте усмихнати и радостни, след малко още по-усмихнати и радостни. Ей, малко потни, де! Ама времето е перфектно, гледките отгоре са перфектни и вятър няма много, така че се очертава много хубаво състезание. Искам да ви кажа набързо за трасето няколко неща. Първо, които са по-бързи в началото, нека да застанат отпред, моля. Защото тук след първите 200 метра има... Чакай, ти като застанеш отпред, никой не може да мине. Така, по-бързите, моля отпред, защото след 200 метра тук на излизането от селото има доста тесен участък и други 200 метра. И да не се путаме там много. Така, второ трасето сте го видели всичките на профила. Първия пункт е на 14 км, втория на 25 км и след това финала на 33. Това са местата, на които има вода. Началото е само нагоре, после има леко равничко по билото и после е най-дългото спускане изобщо на състезание по планинско бягане в България. Накрая имате 1700 метра спускане, че и повече от 1700. Моля едно място да обърнете внимание, връх Радомир. Като стигнете най-високата точка има пирамида връх Радомир, а най-вероятно няма да имаме човек горе на върха. Маркировката не се различава много добре там, защото няма много на какво да закачиме, нямаме колчета. След връхната пирамида се свива леко вляво и се слиза пак надолу към пътя. Не се продължава по билото. Свивате наляво след върха веднага и постепенно се слиза пак на пътя от северната страна. Чухте за върха? Мале, каква шарена компания готина, идеално. И така като гледам кой е застанал тук по-отпред, ще има сериозно състезание за отпред туре. Чакам само да стане 11 часа, ама вече може като гледам да преброим до 10. Да. Айде да преброим от 10 до 1 и почваме. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Браво, само внимавай отзад да не дърпа. Браво, давай, ето го.
A few moments later. Както може да се очаква, експериментът се изрежа, вече дава резултат. Както се казали старите бегачи, Гръмнахме. Експеримента потвърди, че не трябва да се тръгва бързо. И сега ще си фалираме бавно от тук нататък. Минах първия пункт на 14 км. В интерес на истината се движа по-добре, отколкото очаквах сред това изрязване в началото. Ама ще видим. Няма си давам зор изобщо. След малко почва качването на Радомир и там ще се включи пак. Лошите клекове. Опа! Няма, човек, аз... Много дълго дойде това качване. Аз и знаех, че ако тръгна така ще изгърма, дай се очудвам, че толкова имах сила да движа. Катерим Радомир по злобния баир. Стигам връх Радомир за 2 часа и 23 минути. А общо взето изплискахме водите вече. Но то си знаех, че така, като тръгна така ще стане. Още малко денивелация остана до Кунгур. После ще видим спускането как ще е. Връх Кунгур. И от тук почваме да спускаме само. Натам ли е? Накъде са? Мисли. Обаче вече яко изплискахме. Така че от тук нататък туризъм додолу. Селфита, мълфита. Айде, стига толкова, палим надолу и ще гледаме да се преберем за, ако може, час и малко. Финал. 4 часа и няма казвам колко. Днеска беше ясно, че ще е панир. Малко предобрих аз на качване. Ама така. Ами да, много... Уроци. Не правете като мен. За тежък човек. Не тръгвайте пред Джеков първия километър и по-малко. Да, да, хайквам, хубаво.